Здравейте, приятели на българския туризъм. Днеска накратко ще кажа няколко думи по темата за лидерството и глобализацията в сектора на туризма. Една така напоследък много модерна тема, защото всички се оплакаме от липса на кадри, оплакаме се, че няма лидери и същевременно продължаваме да работиме по форми и да се връщаме назад в миналото, как е било тогава, как е било образованието в туризма, какви са били целите, как са се постигали. За съжаление, в момента, ако преди години правихме 5 годишен план, сега се налага понякога да вземем решенията днеска за утре, в зависимост от международни, глобални фактори и така нататък. Темата за глобализацията и лидерството е много голяма. Аз съм си набелязал, между другото, така няколко точки, за да бъдем кратки и да не ви отекчаваме. Реално глобализацията създава едни нови възможности, предпоставки, даже по-точната дума е предизвикателства за тези, които искат да бъдат лидери в туризма. Туристическият сектор е един от малкото, който включва работа с екипи и клиенти от коренно различни култури, което значи една междукултурна комуникация и адаптация към различни норми и естествено очаквания. Ще дадем примерно един такъв много бърз пример. Ако бъдете на един голям круиз, естествено там ще имате от много националности хора. Може да са 10, 20, 30 и така нататък. Глобализацията увеличи туристическите пътувания и доведе до съвсем нови изисквания за персонализация на самите услуги. И естествено лидерите трябва да знаят как да отговарят на тези нови предизвикателства. Самия глобален пазар започна да изисква от лидерите много бързо да се ориентират и да въвеждат много нови технологии и много иновативни услуги, които за едно съжаление, може би и за по-добро всъщност, се променят много бързо. Понякога с дни. Реално едни платформи като Booking, Airbnb и други обърнаха нещата много в този сектор и ние трябва да бъдем много, да го кажем, приспособими към дигиталната сфера и новостите, които тя ни предава постоянно и които трябва да се усъвършенстваме. Последните години, например, много колеги в сектора се ориентираха активно към Instagram и Facebook и започнаха да привличат нов тип клиенти и да работят сериозно върху SEO оптимизацията на своите страници, което допреди няколко години естествено беше немислимо. Това не изключва естествено туроператорите, които вземат своето място и които също работят с съвременни инструменти, използват съвсем друг тип платформи и гарантират примерно едно постоянство, тъй като изцяло минаването в дигиталната сфера носи своите рискове.
въвеждането на изкуствен интелект, виртуалната реалност, автоматизацията изцяло променят една лидерска стратегия. Тук говорим за специализирани кадри и които всъщност могат да променят облика на бизнеса ви за дни, ако имате правилните хора с правилните знания. Глобализацията и дигитализацията също позволи на голяма част от екипите да работи дистанционно, което от своя страна даде възможност на лидерите да работят с виртуален екип, където трябва да се приложат съвсем друг тип умения. И много голяма част от хотелиери, туроператори международни започнаха да разчитат точно на тези дистанционни екипи, които да им работят резервация, поддръжка на клиенти. Изключваме, че в последните години много голяма част от това беше заместено с изкуствения интелект. Важно. Последните 1-2 години модерните туристи, особено така наречените Z и милениали поколения, имат съвсем различни очаквания от това, което сме давали, имали, работили години наред. Самият турист вече не търси така наречените традиционни ваканции, а иска автентичност и индивидуализирани преживявания. Тук ще направя един много кратък анонс. Скоро бях на една конференция, по-точно форум, в който колегите от големите вериги казаха, държавата трябва да ни помага. В световния туризъм държавата рекламира и помага на бизнеса, но основно помага на средния и малкия бизнес, който е гръбнака. А големите играчи в сектора работят заедно с държавата и популяризират дестинацията. Тъй като когато клиента, туриста дойде, всъщност ето тук той получава точно от средните и малките тази автентичност и индивидуализирани преживявания. Примерно един Хилтън в своите програми той дава имидж на държавата и естествено той има други преференции от държавата, но програмите, европейски фондове, национални програми са насочени точно към тези малки бизнеси, когато туриста дойде в Хилтън, ако не е конгресен туризъм, макар че при конгресния може, ако не е някакво бързо бизнес пътуване, той има шанс, когато излезе от този хотел, да се срещне с бита и културата на държавата, да му хареса и вече се върне за повече. Увеличаването на с увеличаването на тази информираност и екологични проблеми, естествено, туристите искат някакви по-устойчиви решения. Тук вече навлизаме, примерно, че определени компании, примерно като Green Tourist България, предлагат пътувания с минимални въглеродни отпечатъци и така нататък. Много важно последните години. Туриста очаква технологични решения. Той очаква онлайн резервация. Очаква мобилни приложения за навигация. Очаква дигитални платежни услуги. В момента е нормално, примерно като отидете в един Лондон, даже и една София, с карта си да отидете навсякъде в метрото, не да купувате билетчета, да плащате. Напълно нормално е, ако сте днеска в примерно Каснал в София, да си отворите едно дигитално приложение и да видите не само ресторантите, музеите, всичко останало, а да може да платите и същевременно
когато чукнете, да видите маршрута, пешеходния, с автомобил, ако сте взели рентакар, и примерно с всякакви други транспорти, които има. Тоест, клиента, туриста, иска бързината и иска всичко да го получи в момента и сега. Да реши къде, как да отиде. Тоест, той не иска да си губи времето, да пита, да търси, иска спокойствие. Той иска цялото му време да бъде да се наслаждава на своя престой. Темата е, пак казах, много дълга. Мога само така в края и да кажа, че лидерството в туризма се различава от традиционното управление, защото изисква едно високо ниво на човешки контакт, креативност и умение да работиш в културно разнообразна среда. Туристическият лидер не само управлява хора и ресурс, но и формира преживявания, които трябва да оставят в тебе някакъв траен отпечатък, някакъв красив спомен, за да можеш ти да предадеш това на другите, така наречения партизански маркетинг, или да го оставиш в себе си завинаги. Добрите лидери в туризма за мен превръщат своите лидерски качества в интегрална част от своето ежедневие. Те умеят да съчетават своите професионални задължения с личните си ценности, вдъхновяват своите екипи и създават тая устойчива връзка между клиент и общност. Естествено, като край, би казал, че последните години лидерството все повече се свързва с отговорността към околната среда, към местните общности и към бъдещи поколения. В общи линии това е накратко по тая тема и тя е повече насочена към младите хора, които са избрали да работят в туризма. Скоро един колега така каза една много вярна мисъл, че липсата на кадри е едно много, един голям плюс за младите хора, защото имат възможност, ако покажат умение, за разлика от преди години, много бързо да израснат в туризма. Тоест, туризма търси млади, иновативни, креативни, бъдещи лидери и е готов да им даде платформа за тяхното израстване. И именно сега е момента тези, които искат да се развиват в този сектор, да дадат всичко от себе си, защото, пак повтарям, това е преживяване. Туризма ще остане винаги, той е свързан с почти абсолютно всички други икономически отрасли и ти дава, особено от тези години, където толкова бързо се движи дигитализацията, толкова сложно стана, толкова е голямо напрежението, всеки един, отивайки да почине от забързаното ежедневие, даже и в близкия парк, можем да го сложим като един потенциален турист. Затова нека да завършим. Туризма е преживяване и сега е момента, ако
това ви харесва като бъдеще, да се възползвате. Благодаря ви.